Това са ваши думи. Да. Едно от големите ни неща, които направихме, аз съм много щастлив в това, е, че сега задкулисието, ако така се говори, седи на първия ред на парламента. За други думи, бившото задкулисие, сега всички сме на първия ред. И вие? И ние. И вие сте част от задкулисието? Не, друго казвам, че политическата конкуренция, която създадохме, накара така, че и господин Пеевски, и господин Борисов, и Корнелия Нинова, и аз, и Коцето, всичките са отпред и трябва да се обясняват всеки ден по медиите. Това, което дразни нашите хора, че всеки ден виждат Борисов и Пеевски по телевизията, всъщност е една голяма стъпка напред. Тоест, вие ги свързвате с задкулисието тези хора? Не, тези, които преди не бяха на първа линия, сега вече са на първа линия и трябва да се обясняват по медиите. Това е едно изсветляване на системата. Но той Пеевски не се обяснява и Борисов не се обяснява. Те казват просто как ще станат нещата. Ама всеки ден трябва да го казват. А преди не трябваше. Аз не съм останал с впечатление. Преди къде бяха? Преди не го казваха. Сега трябва. Просто излиза и казва какво ще се прави. Но понеже ги наредихте на първи ред, т.е. това е било зад колисието, така ли? Това, което казваме, че в момента всички хора, които взимат решения, са на първи ред и това е огромна стъпка напред. А кое е зад колисието? Зад колисието в момента се крие за мен в три места. Така? Едното се крие в службите. Аз мисля, че имаме едни хора в службите, които в момента стоят и управляват. Те не са част от демократичния процес и са там от 20 години. Имаме едни хора в съдебната власт, които до сега са се водили независими, не знам си какво, но всъщност виждаме, че са зависими. Там има задкулисие. И третото място, според мен, където има задкулисие, е в регулаторите. И всъщност това са трите места, където сега ние изсветлихме демократичната ос. Всички политически лидери са на първи ред. Политиката вече няма задкулисие, всичко е на първи ред. Те са на първи ред, да. Там приключи задкулисието. Когато са отпред, вече не говорим. А корупцията кое е? Кои са носителите на корупция? Къде има корупция? С коя корупция ще се борите? Корупцията в момента е точно където е задкулисието. Докато не светнем лампите... Добре, ама ако преди тези, които са били на първи ред, са били свързани с корупцията, т.е. сега те трябва да носят някаква отговорност. Аз в момента си мисля, както си говорим, че тези, които са на първи ред, не могат да си позволят да са в корупцията. Ама били ли са? Най-вероятно, сигурно, има много варианти да се докаже, че това е така. Но ни трябва система, която наистина да го докаже, а не аз като политически лидер да го казвам. Това е което казвам. А и другото, което осъзнавам е, че заедно с тях в момента трябва да видим дали има някакъв общ интерес, в който тази система да я променим. Защото, за съжаление... И как символите на корупцията и задкулисието ще искат да променят системата, която всъщност да ги вкара в затвор? Знаете ли, според мен имаме общ интерес институции да започнат да заработят. Надявам се и те да го осъзнават наистина. За да влезат в затвора? Не. За да могат да им падне целият риск на държавата и да станем една по-бяла държава, всъщност може да печелят абсолютно всички по пътя на тази промена. Какво искам да кажа? Ако сега сте хора от ГЕРБ, или ако сте от ДПС, или ако сте от БСП, или ако сте от нас, на всички им пада риска, ако почнем да имаме институции, които да работят. И когато наистина тези институции да работят, всяка една от тези групи сега може да се чувства по-сигурна, че занапред няма да дойде някой друг хитър, корумпиран играч, който да дойде от някъде да завладее системата отвътре, защото тя няма институции. Ако са били хитрите корумпирани играчи, които сега са били завладяли системата? Това е много голям въпрос. И въпрос е, знаем ли реалните кои са или не ги знаем? Казвате някой друг, значи знаете кой е сега. Вижте, аз това, което ви казвам в момента и го казвам съвсем открито, аз мисля, че докато не светнем лампите в тези три институции, и те определят много по-голяма част от нашия живот, отколкото правителството, между другото. Докато не светнем светлината в съдебната власт, докато не светнем светлината в регулаторите и в службите, ние ще продължим да се чувстваме малко като се едно, че сме на театър. И аз също осъзнавам, че това, като го казвам в момента, много хора, точно там, където са на тъмно,
ще искат това да не се случи. И нашата задача е да видим дали е възможно. Заедно с тези, които са на първия ред. И тук това е големия въпросителен. Може и да не стане. Ако не стане, поне сме се пробвали. Да промени. Но добре, ама ако преди тези, които са били на първи ред, са били свързани с корупцията, т.е. сега те трябва да носят някаква отговорност. Аз в момента си мисля, както си говорим, че тези, които са на първи ред, не могат да си позволят да са в корупцията. Ама били ли са? Най-вероятно, сигурно, има много варианти да се докаже, че това е така. Но ни трябва система, която наистина да го докаже, а не аз като политически лидер да го казвам. Това е което казвам. А и другото, което осъзнавам е, че заедно с тях в момента трябва да видим дали има някакъв общ интерес, в който тази система да я променим. Защото, за съжаление... И как символите на корупцията и задкулисието ще искат да променят системата, която всъщност да ги вкара в затвор? Знаете ли, според мен имаме общ интерес институции да започнат да заработят. Надявам се и те да го осъзнават наистина. За да влезат в затвора? Не. За да могат да им падне целият риск на държавата и да станем една по-бяла държава, всъщност може да печелят абсолютно всички по пътя на тази промена. Какво искам да кажа? Ако сега сте хора от ГЕРБ, или ако сте от ДПС, или ако сте от БСП, или ако сте от нас, на всички им пада риска, ако почнем да имаме институции, които да работят. Понеже с Бойко Борисов си простихте и заговорихте за това, че сте мислили по един начин, думите, които вие казвате тогава, е, че Борисов знае много добре, че при една работеща система, съдебна система, той ще трябва да ходи в затвора и за тези 8000 лева, които Българска банка за развитие плаща на месец на тази кантора, за общо 2 месеца, те направиха такава новина, че забравихме, че става дума за 3 милиарда до 4 милиарда на година, които Борисов крадеше, и това как ние се опитахме да го спрем, реално въобще остана настрани. Кое от всичко това бихте повторили днес? Това, което се опитвам да ви кажа, ама не знам дали аз искам да стигне до нашите избиратели, да разберат какво правим. Оказва се, че ние тези реплики сме ги казали. Дори тези реплики да се повторят още 5 пъти. Но ако не успеем да променим системата, в която ние сме малцинство, няма как тези реплики да имат някакъв смисъл. Имат ли смисъл? Ама това означава, че вие хвърляте някакви реплики и така. Нещо от тези неща бихте ли повторили? Не. Разбирате ли? Най-лесното е, и това е най-повърхностното ниво. И това е дълбочината, в която се опитвам да го вкарам този разговор. Приемете, че сега искам на повърхностно ниво да ми отговорите. Бихте ли повторили нещо от това? Бойко Борисов при работеща система за затвора ли е? Защото вашата ученичка Ивайла Бакалова каза, че... Мога ли да кажа какво искам да кажа сега? Искам да направя такава система и да участвам в правенето на такава система. И се надявам, че ще измислим някакъв начин, въпреки че сме малцинство в искането си на такава система, че да не зависи дали е Бойко Борисов, да не зависи дали е Пеевски, да не зависи дали е Кирил Петков, да не зависи дали е Асен Василев, да не зависи дали е Даниел Орер. Да не зависи кой е. Тя да определя по независим начин кой е нарушил закона и кой не е. Разбирам ви, но от вашите реплики стоите ли за тези думи? Ама разбирате ли, защото сега, за да стигна, не ви бягам от въпроса, но просто ми се струва, Ама не отговаряте. Не, напротив. Мисля, че е глупово да ви отговоря, честно. И ще ви кажа защо. Защото ако ви отговоря по начина, по който аз се чувствам като Кирил Петков, по никакъв начин няма да допринеса за продължаването на промяната в посока, в която реално да имаме някакъв шанс да има промяна. С други думи, какво казвам? Ама много ме обърквате. Аз не знам дали и вашите избиратели ще ви разберат, като говорите толкова объркано. То е много лесно. Много лесно да си... Значи, аз стоях с плаката, нали? Ви стояхте? Да, този плакат... И така ви разбраха хората с този плакат. Разбирам. Аз като чета плаката, разбирам какво ми казвате. Сега не разбирам какво ми казвате. Какво ви казваме следното? Че с промяната, която успяхме да направим... Значи, дайте ми още... Сега ще една друга теза, която се надявам се да ме разберете. Значи, в момента имаме 4 оси на власт. Тази, която всички я виждат. Парламент, Министерски съвет, министър-председател.
демократичната ос. Следващата ос са службите. Службите някой ги притежава, някой ги контролира. Аз не им вярвам. Аз мисля, че те са зависими изцяло. Не знам, от кого? Не знам. Честно, не знам точно от кой, но съм сигурен от някой, който не мисли за доброто на народ. Дали са от руснаци? Дали има активи в българските служби руски? Моето предположение е, че имаме такива хора. Ама вижте сега, Пеевски е лошия, сега руснаците са лошите. Не, друго ви казвам. Най-просто е да се качиме на повърхностно ниво и да си говорим общи приказки, които сме си ги говорили. Вие сега говорите общи приказки с осите за разделение на властта. Много е важно. Аз ви питам, за затвора ли е, както казвате, при работеща система? Аз ви казвам, че трябва да направим система, която да оценява дали е за затвора или не, а не политиците да си ги заменяме по медиите, защото това е абсолютно неефективно. Сарафов, по тази логика Сарафов при неработеща съдебна система е взел решението за прекратяване на Барселона Гейт, т.е. го поставяме под съмнение. Аз лично поставям под съмнение всичките решения, които до този момент, не само Сарафов, а голяма част, не всички, голяма част от прокурорите в България, голяма част от съдебната система взима. Аз всъщност осъзнах... Поставяте ли под съмнение приключването на делото Барселона Гейт? Аз лично на Сарафов не му вярвам. Така че всяко негово решение в този момент аз го поставям под съмнение. Добре, да се върнем на Пеевски, защото тия толкова много си говорихме за разликата между 2011 и сега вашето впечатление. Вие не ми довърши, защото, вижте... Много дълго отговаряте. Въпросът е, че тук трябва да се образоваме. Да, аз разбирам, че трябва да се образоваме, но това е процес, нали? Няма как да стане в рамките на едно предаване. Дайте да се опитаме. По-простите неща. Простите неща са повърхностите, които няма смисъл. Добре, но вие тогава излизате на протести и казвате, аз съм против Пеевски. Кажете сега, вашето възприятие. Питам ви нещо съвсем просто. Как го приемате? Вие казахте, че може да ми отговорите на този въпрос. Сега го възприемам Пеевски като човек, зад който има 400 хиляди гласоподавателя, които, независимо дали Пеевски е отпред или не, те няма да се изпарат. Добре, кажете тогава, защо се видяхте с Спас Русев? Да, мога да кажа толкова открито. Какво си записахте? Влизам в парламента. Чуйте, защото питате ме. Звъни ми телефона. Виждам, че е Спас Русев. И казва, дай да се видиме, да кажеш какво се случва. Как един бизнесмен така ви вика да му кажете, ще има ли репутация? Добре, хубаво, но той не е случайен познат. И това, че отивате да се видите с човек, който е известен лобист, който е свързан и с руските интереси, прави впечатление и повдига въпроси. Вие какво си записвахте? Аз всеки път, като хода на срещи, където и да отида, нещата, което го говоря, ги пиша. Вие си записвате вашите думи. Тоест, сте си записали какво става в България. Вие сте си записвали какво му казвате за България. Така да разбирам. Нищо не съм искал от него, нито той нещо поискал. Вие сте си записвали какво сте му казвали, какво се случва в България. Единствената тема тръгнахме да правим е за какво и да рече от тук нататък. И това си записахте? Точно това. А какво и да речеш от тук нататък? Какво се случва? Регулатори, ротация,